пред вас е Николай Кирилов след боя с ЦСКА София. Господин Кирилов, първо мнението ти за мача, човек. Първо, че се тъга победата на отбора на ЦСКА. Определено по спорното част стояха по-добре от нас на терена. И служно спечели като боя. Така е ни прилични 60 минути, но футбола не се играе 60 минути, играе се 90. И се видя, че в момента, в който трябва да се правят смени в нашия отбор, нещата вместо да се подобряват идват на другата крайност. Ние си го знаем този проблем. Към момента не може да използваме всичките наречени състезатели. Това е проблем, когато играе също удача по себе. Не се щупи едно издължа. Държах се много мъж, който ЦСКА не беше толкова страшен. Вместо да получим самочувствие, особено след като поверахме, ние се подарахме на тяхния натиск. И определено така в тяхния став има по-ръвно стойни промени. Влезнаха през втората част, докато при нас включването определено беше добро на състезателите. И като качества тези, които влизат, все още има разлика с тези, които започват да бъдат. Физически се вижда, че сте добре, но не от това доволен ли сте в днешния аспект на мача? Няма. Така, завтра няма от какво да сме доволни. Сега ние нашите проблеми си ги знаем. Въпросът е да посумеем да правим още някой състезател за следващия кръг, защото се вижда, че имаме нужда от тези нови попълнения, които имаме в момента. Лошото е, че един от тях вчера така доста сериозно трябва да правим тренировката и най-вероятно ще отпадне от това месеца. Господин Киров, имате устна договорка с ЦСКА да не ползвате Калоян Кръстев. Какво щеше да стане обаче, ако футболистът бе вкарал гол? Ще коментирахме тази тема, няма какво да коментираме. Иначе връзка между двете ръководства, затова че няма какво да коментираме тези неща. Защо позволихте ли ЦСКА, след като вие отбелязахте гол, да ви натикат, грубо казано, във вашата половина и да не ви дават да дишате? Защото си подарахме на тяхната преса. И точно тази момента вече да започнем да правим промени в състава. Вижда се, че няколко човека, особено средата на терена, отпаднаха. Като физика, но за съжаление на този етап нямаме състезателите, с които да се приближават от тези, които започват боя. Знам, че при статично положение не се правят смени. Преди обаче изравнителния гол на ЦСКА, вие си бяхте намислили да правите тези смени, просто не успяхте да оцелите момент. Не можахме нямаше спиране. Против имаше три статични положения, при които умишлено не прави смяна. Да, защото знаем, че не правите по принцип смени. Еми не се и направи смяна. Смената беше след отбелязването на гола. Как ще коментирате присъствието на публиката? Стадионът беше почти пълен. Не, това е хубаво, това е хубаво. Това е приятно, както за играчите, така и за абсолютно всичко, че сме съвсем. Други въпроси, благодаря ви.